остане дечки ще правите редовтево. Hello Neighbor, Алфа тройка. И сега отново пущаме играта. Само айде да започнем без отвлекуване. Тръгна програма. Айде, моце. Айде, пущай се. Пущай се. Че избриха. Нещо само в не работи програмата, моце. И така да. Айде, сега се опучва, айде цел да не разпуща. Ето, сега се пуща. Мисля, сега дали да почвам от Алфа 1, ама би се вака. Алфа 4, Алфа 4, Алфа 3, Алфа 2, Алфа 1, това после цялостната версия. Welcome to Alpha 3. Да. Това е Alpha 3. Сега нека разширяме детенце дваменно. Дали би с детенцето пак? Не мога да с детенце. Брат! Ой, бат съм я пробуваме играта, па за после да я завършиме. Hello Neighbor, ала ми е яка играла. Уколкава куча. Не. Ама си ги забавих в контроли, бе, не може. На може. Чакай да сега, че вземам малце. Едно. Трябва това. Може не нарочно да гледам кучето. Ей. Извинете. Гърми го кучава. Стегна се. Так. Чакай бе малце, брат. Айде. Сега, още пак. Още че снима видео. Само чекай да видим. Брат, ако сакаш да ми го скършиш прозора, а не да си седиш в кон. Сакаш да ми го изкършиш такова, не сакаш. Так. Сега да ме напред цел свобода у фаца. Сега да ме да. Ето. Това е брат. Не можем да го найдем, брато. Айде си влезем в дума. Сакам Чакай. Осава гърмене Ако ми работа контроли, бе, чакай да мълча контроли. Нема контроли, бе, брат, в играва. Нема контроли. Така да. Чакай сега мълча. Вака. Чакайте, дъчки. Мълче. Некой. Брато, бе, кай е се, брат? Кай се. Фатиме, ако можеш. Можеш да ме найдеш. Сега мълчиш. Да ме найдеш. Малко е... хора, не трябва. Очигледно е за хора. Не, се. Утре не може да спим играла. Да го чува. Ще правим епизода 2.
Sad da provalim sve te igre. Da znajme, neka je druga epizoda. Strežme koja će završiti Ender Dragon. Ender Dragon, brато Minecraft je ne od toga što ovdje. Ovo danas baš razgleda udno kuće grati. Naša jedna finta. Što znakoš? Kajš, od kada je navikaš? Kada je navikaš? Što ti izkažeš? Jasne, da fut na vrat. Da li ogledati sam koliko je pobrz? Da li ogledati sam koliko je brz? Dečki, kako će ja završujem ova igra? Ne znam, se čudam. Ne ovo Alfa 4 bolje biše. Dečki, treba tukaj pa da zastane. Dečki, to je već to za ove se nadjevam, da ako ste da vas like i subscribe i to. Da vi kažem dečki i čao.